А при мен вече са една личност, която представя ромската общност по друг начин. Васил Боянов Азис и Тони Стораров. Най-новата светска двойка. Добре дошли. Благодаря. Как се чувстваш, като гледаш такива репортажи за ромите? Ами честно ти кажа, на мен малко ми поумръзнаха тези репортажи. Аз това и казах одеве си, споделих с Диана Найденова, че най-лесно да отидеш в една циганска махала, да извадиш камерата и да създадеш някаква сензация. Тук проблема е, че махалата се е пренесли до... Или пък обратното. Да. Да знам, малко расистко ми се видя това нещо. В смисъл, накрая коментара на репортера, който каза 1000 евро на квадрат, пък вижте си комшиите. Ами да. Представи си как се чувстват комшиите. Тия деца са платили по 1000 евро на квадрат. Ами, като някой им пишка предходната врата. Кофти ми е, смисъл, кофти ми е и за едните, и за другите. Но нали ме питаш за теза, смисъл, моята гледна точка? Това е твоята гледна точка. Моята гледна точка е, че... Не знам какво изпитва. Срам, неудобство, Ами не, аз съм свикнал. Свикнал си. Претръпнах вече. А като ти кажат, че ти си ром? Ами да ти кажа, никой не ми го казва напоследък. Липсва ли ти това? Ами, не, знаеш, никога не са ме третирали точно като такъв тип ром. Но сега дай да говорим за друго. Как се запозна с Тони Стораров? Добре дошъл. Ти между другото си пък от турски произход, нали така? Точно така, да. Разговор за малцинствата можете първо да започне после. Разбира се. Как се казваш извън артистично? Тунчер Фикрет Али се казва. Ето това малко хора го знаят. Пее вече цяла България, може би. От 10 години едно и също. Как се запознахте с Зис? Как се роди тази идея за двойка да правите? Искаш да кажеш дует да направим, защото сега знаеш колко хора си мислят, че новата светска двойка... Не знам защо така ни анонсирахте Розене, като новата светска двойка. Ма и ти се разхубавил се едно ново гадже си. Благодаря ти, аз блестя, нали, не може да така симпатичен мъж. Добре ли се справя, Тони? Ужасно добре пее. В смисъл, уникален професионалист и... Благодаря. Наистина има едни от най-големите хитове, които са всяка трета или четвърта песен е негова по клубовете. Аз съм ужасно така, много впечатлен съм, смисъл как му тръгнаха нещата от едно известно време насам. Аз искам да разбудим тая мистерия, защо ми гостувате и то като новата светска двойка, тъй като вие сте така автори на едно видео, което се завъртя в публичното пространство. Предлагам да видим част от него. Хайде с тебе двама, да го правим тримата, да го правим тримата, ето тримата, хайде с тебе двама, да го правим тримата, да го правим тримата, да го правим тримата. Господин Боянов, един такъв въпрос имам към вас. Този клип почерпен ли от житейския ви опит? Вие правили ли сте го тримата някога, така да се каже? Тримата с Тони? По принцип, с Тони сте първа ще значи, който каже, че не го е правил трима, да. Не в смисъл, някакси не ми звучи сериозно. Трима като каква беше тая троица? Трима мъже, три жени. Виктория Желева е вътре, тя е уникална мацка. Ма с нея си правил... Не, тя е участвала в видеото. Аз за живота те питам, остави видеото. За живота, знаеш ли... Не искам да говоря за това, защото после хората казват, гледай го, това почна с глупост. Обаче, ако не го е правил, то поне тайно се надява да го направи. Това е моята си... Това е цяла еротична вселена има в главата ми в тази връзка, но с две жени или с двама мъже? Две жени ужасно красиво. Да. А два мъже ужасно брутално. Два мъже пък е ужасно секси, поне на мен ми е така. Две жени ужасно красиво, но пък... Значи сега във видеото